прекрасен ден, аз срещнах Исуса и нежно каза ми Той: ще дойда в дома ти, ще дойда в дома ти, аз да вечерям с тебе. Сърцето в мен развълнува се тъй много, ще почистя всеки ъгъл на моята къща. На черната маса ще сложа бяла покривка и подарък ще купя аз на моя Спасител. Исус ще дойде при мен, ще ми дойде на гости. Благодаря Ти, Господи, за всяка една милост към нас. В един прекрасен ден аз срещнах Исуса и нежно каза ми Той: ще дойда в дома ти, ще дойда в дома ти, аз да вечерям с тебе. Сърцето в мен развълнува се тъй много, ще почистя всеки ъгъл на моята къща. На черната маса ще сложа бяла покривка и подарък ще купя аз на моя Спасител. Исус ще дойде при мен, ще ми дойде на гости. Не искам аз подарък, аз искам ти сърцето, само моето да бъде, да ме обича. На мене ти да служиш и мене да обичаш, това само искам. Не искам аз подарък, аз искам ти сърцето, само моето да бъде, да ме обича. На мене ти да служиш и мене да обичаш, това само искам. Ах, колко много те обичам, ах, колко много те обичам, ах, колко много те обичам, ах, колко много, ах, колко много те обичам, ах, колко много те обичам, ах, колко много.